Здравейте, печо, и здравейте и добре дошли. Аз съм Преслав Етелтрит Иванов и съм в момента на моята приказна ваканция на плажа. Много е хубаво тук, разбрах, че в София най-накрая е започнало да се захлажда, но мен това не ме грее, защото аз се намирам тук на Баден-Баден, мисля, че зимен курорт, но съм на Баден-Баден. Във всеки случай искам да ви разкажа за едно много интересно събитие, на което ще участвам не сам, ще участвам заедно с Дидоди, уважаеми дами и господа, на събота. В събота, на 2 ноември 2019 година, което вие ще можете да наблюдавате на живо на няколко стрима, които ще ви напомня в последствие. Тези стримове ще са във Facebook страницата на ESL, Facebook страницата на Viva.com и Facebook страницата на CalData. Казвам Viva.com, това събитие е организирано от Viva.com и е включително част от София Game Night. Виждате този неидентифициран летящ обект тук, който хвърля сянка на някой от пожуващите. Идеята, цялата идея на това събитие е, че ние ще разгледаме новата 5G мрежа на Viva.com и ще се постараем да я брутфорснем, да я стрес-теснем така както си трябва. Хубаво, когато идва нова технология, искаме да разберем дали е добра за гейминг. Освен мен и негово величество краля на българския YouTube Дидоди, при нас ще има много адекватни тек хора, които ще обяснят как точно работи 5G, дали е добро, дали е опасно и всички тези FAQ-та, точно така, Frequently Asked Questions, които могат да ви интересуват. Така че очакваме ви на стримовете Живот и здраве на 2 от 15 до 17 часа в събота. Ние с Дидо какво ще правим? Ще играем 3 компютърни игри и ще се състезаваме на тях. И може би ще играем едно в едно Майнкрафт. Не знам, не мога да кажа нищо. Голям шаутаут за Viva.com, голям шаутаут за тяхната 5G мрежа, голям шаутаут за Баден-Баден и разбира се за София Game Night, това място, на което се намирам в момента. Не се бавете, ще се видим на стрима. Сега, ако гледате видеото до тука, полицаите спират някого и той не иска да спре. Ако гледате видеото до тук, искам да ви кажа, че можете да дойдете на това събитие. Но има много малко места, така че няма да ви пратя линк за събитието. Трябва да намерите къде се провежда, трябва да намерите всички останали детайли. Има около 50 места, така че ако сте много ентусиазирани и искате да го видите на живо, заповядайте, очакваме ви. С най-голямо удоволствие, както винаги за вас, бях Преслав Етелтрит Иванов и до скоро. Чао, чао!